Здравейте! Аз съм Николай Недяков, ръководител на лаборатория Микро и нанофотоника в Институт по електроника. Нашата лаборатория работи в направление нанонауки, нови материали и технологии, като ние разработваме различни лазерни методи, с помощта на които създаваме нови материали и структури, структурирани повърхности, които изследваме както фундаментално, така и с конкретни приложения, които целта там е да покажем по-висока ефективност в сравнение с разработените такива или комерциалните. Развиваме няколко основни направления и тематики в нашата лаборатория. Те са свързани с лазерно структуриране на повърхности, което е един много мощен метод за промяна на различни характеристики на повърхности. Там идеята е лазерно лъчение въздейства върху повърхността на даден материал, което може да предизвика различни промени в неговата морфология, химичен състав, структура, и на тази база съответно тези структури след това могат да проявяват много широк спектър от интересни и нови свойства, например да са биосъвместими, антибактериални, механични свойства като твърдост, корозоустойчивост, износоустойчивост могат да бъдат повишени по този начин. На второ място, това са методи, които са базирани на процеса на импулсно лазерно облагане на различни материали. Това е един също така доста мощен метод за получаване на нови материали, тъй като на настоящия етап лазерните методи са разработени до такава степен, че практически всеки един материал, който съществува и познат, може да бъде структуриран с помощта на лазерното лъчение. Специално при този метод лазерно лъчение облъчва един материал, който ние наричаме мишена. Вследствие на интензивното въздействие, част от този материал се аблира, така наричаме ние процеса, при който се изхвърля материал от повърхността. И съответно този материал се отлага върху повърхността на така наречената подложка. Лазерната аблация е физичен процес. Вследствие на взаимодействието на лъчението с веществото се образува плазма. Тя дава възможност при определени условия да се получи стихиометричен пренос на материала. Тоест това, което имаме в мишената, да го получим в слоя или в структурата. Това е също доста трудно постижимо, особено за материали, които са съставени от доста елементи в различни съотношения, и преноса от едно място на друго, в някаква друга структура, е много труден. Лазерната аблация го позволява. Съществуват редица параметри експериментални в този процес, които дават възможност да се получат структури от много различен тип. Както гладки слоеве с контролируема различна дебелина, така и куриозни 3D размерни наноструктури, например съставени от наночастици. Това са обект за изследвания в последните години от наша страна, като на тях базираме някои от основните приложения. Това са образци от керамика, нитридни керамики, които ние също обработваме с лазерно лъчение. Интересното при тях е, че това са диелектрични материали, но след лазерна обработка в областта на въздействие може да се получи чист метал, в случая алуминий. Това са структури, които могат да проявят специфични свойства в терапевтичната оптична област, което е изключително интересно, тъй като в тази област се смята, че ще се изградат нови технологии за медицинска диагностика, тъй като терахерцовото облъчение прониква през човешката тъкан. И ние сме направили структури, това са реални структури, които вече показахме, че те модифицират терахерцовия спектър, т.е. на тази база могат да се направят дори метаматериали, т.е. да се получат лещи и филтри, което е един лесен и бърз начин в сравнение с разработените методи, които включват няколко стъпкови процеси, електронна литография, които са скъпи и бавни процеси, докато с лазерното лъчение нещата могат да се реализират в въздух и с скорост от порядъка на минути. Друг така аспект на нашата работа, това е един интересен процес на лазерна аблация в течност, т.е. отново лазерно въздействие предизвиква изхвърляне на материал, на този път средата, в която се случва, това е течност.
Това дава възможност за получаване на колоиди, които са с висока чистота, без участие на различни химикали, както е, например, при химическите методи на получаване. Тези колоиди могат да бъдат използвани именно поради тази причина в различни биоприложения, като ние сме демонстрирали, че, например, такива колоиди от сребърни наночастици могат да се използват за капки при очни инфекции, тъй като прецизният контрол, който е възможен на размера на частиците, може да бъде сведен до такива размери, че те да могат да проникнат в дълбочина на окото, преминавайки през различните мембрани и слоеве, които има неговата структура, така че могат да се целят и дълбоки инфекции, които са дълбоко в окото. Съответно, всичките тези направления са в основата и на различните теоретични разработки, които ние правиме. Все пак нашата цел е, за да можем да контролираме всички тези процеси, да получаваме структури с желани свойства, е да разбереме всъщност механизмите, на които стоят зад тях. И на базата на това ние разработваме различни теоретични модели. Имаме и комерциални софтуери, с които работиме, като акцент е върху две основни приложения последните години. Това са резистивни газови сензори, това са структури, които ние правим с помощта на лазерните методи, основно метода на пусто лазерно полагане, след което тези структури имат способността да променят своето съпротивление при поставянето им в различни газови среди, като по този начин, например, ние сме демонстрирали високо чувствителна детекция на различни газове, които имат така социална значимост, като газове с парникови газове или газове, които са отровни за човека. От друга страна, тези структури също се използват и за така наречената повърхностно усилена рамоноскопия. Това е един изключително чувствителен метод за детекция на различни вещества. Той се основава основно на метода на рамановата спектроскопия, но с помощта на специално подбрана структура може да се получи усилване на рамановия сигнал до много голяма степен на порядъци в сравнение с класическата рамонова спектроскопия, което дава възможност за детекция на малки концентрации вещество. Това е изключително важно, когато говорим, например, за замърсители или отровни вещества. Ние за сега сме демонстрирали високо чувствителна детекция на пестициди и нитрати, като се надяваме в бъдеще да можем да внедрим тази технология в така наречените портативни рамонови спектрометри, с които може да се отиде в полеви условия и да се направи бърза в рамките на секунди детекция дали има съответно пестициди, нитрати, техни остатъци в различни материали, например води, растения, листна маса и така нататък. Лабораторията разполага с практически три лазерни системи, които всъщност покриват лазерните параметри, които в момента се използват в съвременната наука. Всяка от тях е специфична по своите характеристики. Едната от тях, която се намира в друга лаборатория, е закупена в рамките на Националната пътна карта за инфраструктура и екстремна светлина. Тя представлява един високотехнологичен фемтосекунден лазер. А тук са наносекундни и пикосекундни лазерни установки, които всъщност са базата на лазерните методи, които ние разработваме и на които се базират нашите изследвания.